В началото, нали ти казвам, бях нали, от само рап. Обаче вече като слушам колко колеги от рапа правят неща, които са поп звучат и доста даже да не кажа колите към чалга ритми, защо пък не е смисъл. Това е просто музика и двата бранша са готини и в нашата държава не може да сравняваме, да речем, Цеца и Бионсе. Няма такава разлика. Да, смисъл, примерно имам парчета, които... Примерно това последното ми парче е с супер поп елемент, така че нещата са много сходни и се смиват. Пиано с бит на Сандъхър.